Залата на спортен клуб по тенис на маса Дунав пак плувна във вода. Краткотрайният силен дъжд показа стари пробойни в покрива и водосточните тръби. Треньори и състезатели реагираха веднага и подсушиха паркета. Днес не трябваше да има тренировка сутринта, имахме късмет, че сме тука и успяхме да хванем теча, който за първи път се случва в залата. Конструкцията така е направена, че отходните води минават от тук вътре през самата зала. Проектът, с който трябва да се обнови залата, включва и ремонт на покрива. Остава да се одобри от Министерството на младежта и спорта. В клуба се надяват да получат пари още тази година. Това е една от малкото зали в България, които са само за тенисна маса. Значи дори шампионски отбори като Корабостроител Варна, като Дигеста София, те си плащат за да наемат зали някъде или просто за да тренират. Най-важните двубои на русенските тенисисти предстоят. Финалният турнир за влизане в А група е на 16 май в Русе.